E mi dava меня только то, что когда карват разные животные, там оно то стекло цегу щупика малку на край на тастая. Две порты нечто не стоит. Хотя вручено просто. Да, защото така като е разградена е. И след като спи така няма прозорци, бяха влезли вътре и нищо не бяха се подали, че останете на този вид, на този проблема. Това е за една стая, ще има пеш, има да събира 6 стадни. Да. Кажи.